И сега приветстваме с номер 11 екипажа на АСК Булсим Ясен Шопов, Динко Георгиев. Тук надявам се с националния флаг да ни съдейства комисар Николай Геджев, директорът на ОДП Сливен, защото този екипаж е от Сливен. Сега искам да задам въпроса на господин Шопов. Как ви се струва? Отскоро сте в автомобилните надпревари. В смисъл 3 години, мисля, активна дейност. Как ви се вижда 5 години? Поправка, извинявам се за което, но в крайна сметка това състезание е заключително за сезон 2011 и ви взимате участие в него, значи финансово сте подредили нещата. Мога да кажа, че за това състезание караме само със собствени разноски, но искаме да уважим организаторите и плюс това не харесва много ралито и за това сме. Да се надяваме, че както ви харесва ралито, така и зрителите ще ви харесат при пилотирането. А сега само един въпрос за Динко Георгиев. Динко, как ти се струва в тази проява? Имате ли шанс? В вашата група сте доста участници. Мисля, че 9 автомобила в А6. Ще се напънем. Ще се пробваме да бием някой друг. Код знае. За подиума имате ли шанс? Ще се опитаме. Желая успех на екипажа. Наистина в този клас най-много участници в състезанието, общо 9, ако не се лъжа. Това е клас 9, бившия А6. Успех на Ясен Шопов и навигатора му Динко Георгиев в седмото Мамало Рали 2011. Сега един екипаж, който не се нужда от представяне. Много опитни пилоти и навигатор Пламен Пантелеев, Васко Христов, Volkswagen Polo, АСК Хобикар. Тук надявам се, господин Златев ще бъде готов да поеме националния флаг на Република България. Много моля да му го донесат. Той има и други задължения в този момент. Господин Пантелеев, този автомобил го показахте за първи път пред спортната общественост на България в началото на сезона. Един автомобил разработен в България и изпълнен в България от АСК Хобикар. Нещо да кажете за всички уния, които ще ви аплодират по трасето утре? Само да ви направя малка поправка, че не е изработен автомобил в АСК, а в фирма Хобикар, която е търговец, представител на марката Volkswagen за Русия и региона. Освен това автомобил направихме още няколко. Използвам да благодаря на целия екип и на механиците, които положиха много труд. Мисля, че вече автомобилът вече към завършика за своето развитие. Така че това е последното състезание в шампионата. Вече ще видим горе-долу как се представя. Пожелавам ви успех и дано до финала всичко бъде наред. Васко Христов, само 2 думи. Май и ти беше свалил каската по едно време и беше окачил на перона, но така или иначе няма край. Носталгията към автомобилния спорт никога не спира. Васко, вие сте в екипаж от тази година, доста отдавна планирано мероприятие. Как ти се видя сезон 2011 с Пламен Пантелеев? Сезон за нас премина основно в съвършенстване на автомобила. Мисля, че сме вече на финала. За до година още не знам. Аз от сега искам да ти пожелая успех само за финала на това състезание, да ви видим усмихнати тук, както днес, и дай Боже да завършим добре това рали. За до година на всички ще мислим по-нататък. Аплодисменти за екипажа на АСК Хобикар Русе, Пламен Пантелеев, Васко Христов. А сега да видим кой ще приветства и изпрати така. Малкия господин Златев не щеше да поеме национален флаг. Малко по-късно ще има обаче със сигурност тази възможност. Сега с номер 14. Един много добре познат на стрелската и обществеността в Твърдица пилот Стефан Желязков с навигатор Иван Туролаков. Рангел Моторспорт е техният тим. А тук ще помоля господин Хаджилуков, не е стартирал никой екипаж да вземе националния флаг, като че ли той. Господин Желязков, много се радвам да ви видя на старта на рали Твърдица, като че ли все така се случва. Пропуснате най-важното за вас рали Сливен, но сега в Твърдица ви виждаме. Как виждате вие шансовете си за крайното класиране? Първо с този въпрос да започна. Да се надявам, че ще мине всичко безаварийно и това е най-важното. Нещо към зрителите, които сигурно съм силно ще те аплодират утре? Да стоят на определените места и да внимават.
Уважаеми госпожи и господа, искам да ви кажа, че според мнението на специалистите, това е един от екипажите, които много сериозно може да се намеси в битката за генералното класиране на бившата Н2, сега клас 9. Сега искам да попитам Иван Торлаков, имате ли наистина реален шанс да победите тия момчета, които се борят за националната титла в този клас? Вие реално там нямате шанс, но в състезанието спокойно можете да ги победите. По принцип всеки един, който стартира тук, има реални шансове да стане първи. Според мен резултатите ще се дойдат не само за нашия екипаж, както и за другите колеги. Така, много деликатно изказване. Аз ви пожелавам успех, да направите сериозна битка, което е най-важното за всички нас, любителите на моторните спортове, и успех на финала. Господин Хаджилоков, имате думата вие. Силни аплодисменти за Стефан Желязков. Дами и господа, сега на арката за стартиране пристига екипажа на Октан Тим София Антон Титов, Венцислав Мирчев, а националният флаг ще премине, надявам се, в ръцете на отново на госпожа Кметицата, майче, ако забрави, госпожа Дойчева, ако обича в състезанията. Антоне, много силен сезон направихте, добре дошли в Твърдица, но на Рали Сливен, близо до нас, всичко се срина, имахте реални шансове за победата в крайното класиране на сезон 2011. Сега отново сте в четворката, да кажа, но с реални шансове за подиума в крайното годишно класиране. Свикнахте ли с новия за вас автомобил? Свикнахме, също така го пренастроихме да ми пасва повече. Мисля, че е добре подготвен за ралето. На теб как ти се видяха скоростните етапи? За първи път ще ги караш? И интересни са. Също много демократично изказване. Сега към навигатора. Господин Мирчев, вие претърпяхте един много тежък инцидент на Рали Сливен. Сега сте с новия за вас автомобил, но тогава пък с този автомобил Христо Христов спечели състезанието в класа си и трети в генералното класиране на Рали Сливен. Нещо не чувало за автомобил от бившата Н2. Сега как ви се вижда състоянието на машината в последния кръг за сезона? С шампионски дух, башилия. Вие потегляте с шампионски дух. Надявам се и ние да ви посрещнем утре с аплодисменти на финала. Сега да пожелаем успех на екипажа на Октан Тим София Антон Титов, Венцислав Мирчев, едни от претендентите за призово класиране в клас 9, бившия Н2. Дами и господа, с номер 16 от престартовия закрит парк излиза и към марката се отправя екипажа на АСК Скорпион Стоян Мечков, Еди Сивов. Стоян Мечков, Еди Сивов в момента на трето място в Н2 преди това състезание. Сега тук господин Чолаков мисля, че е редно да стартира този екипаж. Отново господин Хаджилоков май ще свърши тази работа. Шефа на АСК, господин Живко Минчев, разбрах, че е тук. Сега ви стартира господин Мечков. Сега да видим какво ще ни кажете преди старта на това състезание. Едно успешно рали, надявам се, за вас предстои. Вие как мислите? Надявам се да повторим от миналата година успеха и да приключим нормално, всичко без происшествие. Дай Боже, да сме първи. Да припомня, уважаеми приятели, че този екипаж беше победител в клас Н2 миналата година. Сега и към навигатора, разбира се, един въпрос. Господин Сивов, смятам, че за вас е достатъчно важен момент да стартирате в едно състезание и с баща си, и като навигатор на победителя от миналата година. Как вие виждате тази проява? Мисля, че на това състезание трябва да съм пред баща ми. Това е единствената ми амбиция. Много сериозно амбициране на старта на седмото мамало Рали Твърдица. Господин Сивов младши, дами и господа, да пожелаем успех на тандема на АСК Скорпион Стоян Мечков, Еди Сивов. Както вече разбрахте, те миналата година имаха шанса да спечелят победата в Н2 в това състезание. Успешен финал. И така, екипажа на АСК Стари столици, Христо Атанасов, Марин Иванов, временните лидери в Н2.
Много ми се ще да видя тук някъде наблизо човек от Шумен, господин Атанасов, за вас втори сезон в автомобилните прояви, но много силен сезон, временният лидер в Н200 преди това състезание. Много участия тази година и в планинския шампионат. Как успявате първо финансово да ги покриете? Ами много трудно, но се справяме с помощта на спонсорите, които ни подкрепят постоянно, всяко състезание и така, напред. Трудно се намират спонсори в Шумен. Знаем колко малко екипажи останаха от Шумен да карат в състезанията, въпреки че са една от старите школи в автомобилния спорт. Нещо, което да е като поздравление към публиката или призив. Ами надяваме се да подкрепят по трасето и това е цяло. Господин Иванов, към вас искам един въпрос само. Успяхте да се сработите видимо добре след тези успехи в шампионата тази година. Смятате ли, че упорство на останалите претенденти за победата, още 6 автомобила сте мисля в този клас, ще се справите с това да закрепите място на подиума и евентуална шампионска титла първа за вас? Еми ще се опитаме. Нещо към публиката в Твърдица? Да бъдат внимателни като цяло и да не подкрепят. Да им пожелаем успех, уважаеми приятели, а вие слушайте добре съвета на Марин Иванов и бъдете внимателни. А господин Стефан Чолаков ще стартира екипажа на АСК Стари Столици, след като господин Венци Орманов и Савко Панайотов отсъстват от тук, за да ги